по 1200 евро на ден си поделяли 10 служителя на Дай Благоевград, които бяха задържани на 24 април при акция на службите за сигурност в града. Те са задържани за 72 часа с обвинение за участие в организирана престъпна група. Парите инспекторите вземали от 30 транспортни фирми, за да им налагат солени глоби за нарушения. Те работили в екип от по 2 човека за срок от месец, после се прегрупирали. На ден проверки извършвали поне 2 екипа, а таксата спокойствие превозвачите давали между документите за проверка. Директорът на Дай Благоевград не знаел за корупционната схема според доказателствата до този момент. Да речем, дадена транспортна фирма, която е била проверявана, е извършила в рамките на година, такъв е бил обикновено периода на периодичните проверки, нарушения, няколко, едно или няколко, които е следвало да бъдат санкционирани с глоба от порядъка на 3, 4 или 5 хиляди лева. Инспекторите са намирали начин, т.е. търсили са възможност да издадат акт за установяване на нарушение, което се санкционира с минималната глоба от 200 лева. Обикновено това били изтекли срокове на годишни технически прегледи на транспортни средства, които следвало да осъществяват транспортна дейност. Сигналът за корупционните практики е подаден през ноември 2017 година. Инспекторите изпращали известия на транспортните фирми за предстоящи проверки и изисквали документи. При проверките констатирали нарушения, за които трябвало да налагат глоби. Съпоставка, ниската глоба 200 лева, максималната 5000 лева. Но имайте преди, че това е за нарушение. Всички фирми от региона са научени, като влезнат в ДАИ, какво трябва да се случва. Това означава, че за да ги научиш едва ли са почнали да ги учат от ноември месец. При акцията първоначално са били задържани 30 души. Директорът на ГДБОП Ивайло Спиридонов посочи добрата работа на полицаите. По случая използвахме целия набор от способи, специални разузнавателни средства, които дадоха възможност както и да се фиксират даването на такива подкупи, така и разделянето им между тези служители. Работата по случая продължава. Сред арестуваните инспектори е съпругът на прокурорка от специализираната прокуратура и близък на човек от Министерството на транспорта. Иван Гешев подчерта, че наказателното отговорно в случая лична и близките на арестуваните няма доказателства да са знаели за схемата.